Здравейте! Днес ще разгледам режим паралелна работа малко по-подробно на усилвателен блок, който е част от единна модулна система 1000. В случая блока е с номинално изходно напрежение 240 волта. Напрежението е необходимо да се повиши, понеже по дългите фидерни линии има загуби на напрежение от тази дължина и за целта то се повишава до определена стойност. В случая то е 240 волта. Другия вариант на блока е с номинално изходно напрежение 120 волта. С тази разлика, че първия блок, който е с номинално напрежение 120 волта, неговите изходни секции са включени последователно. Те са общо 4, всяка от която е с напрежение 30 волта или общо 120 волта. Тук изходните секции също са 4, но с номинално изходно напрежение 60 волта и последователно свързани те правят 240 волта. Номиналното товарно съпротивление на трансформатор 120 волта е 144 Ома, на трансформатор 240 волта е 576 волта. Или паралелно включени два канала с изход 120 волта, товарното съпротивление е 72 Ома, а на изход 240 волта то е 288 Ома. За целта за нашето измерване съм свързал осцилоскоп, с който ще наблюдаваме формата на изходното напрежение, сигнал генератор, с който ще подаваме синусоидално напрежение, волтметър и амперметър. В изхода на усилвателя е включен товар 5 кВт, който съм нагласил предварително на товарно съпротивление 288 Ома, или той е включен към паралелно работещ блок. И нека започнем самото измерване. Ще поставим белия съединител, който отговаря за 200 ватов режим. Ще подадем напрежение 775 мВ на входа на усилвателя. И можем да отчетем напрежение от 229 волта, ток 700 мА и формата на това напрежение е тази. В момента блока отдава 200 вата върху товарно съпротивление от 288 Ома. Сега ще изключа левия канал, в което се симулира някаква повреда в блока и ще видим какво се случва. Ето, модулът е изваден от гнездото. Изходното напрежение се понижило на 119 волта, изходният ток на 330 мА.
Това се получава, защото схемата за паралелна работа, двата диференциални усилвателя в момента са свързани, т.е. те не са изключени. И това налага понижаването на напрежението. Ще възстановя модула. И ще видим, че напрежението се е възстановило. 230 волта и 700 мА изходен ток. Както и формата на изходното напрежение. Сега ще включа усилвателя в режим 100 W. В момента смених товара, защото в режим 100 W той трябва да бъде такъв, че усилвателя в режим авария и нормален работен режим трябва да отдава 100 W върху него. Т.е. неговото съпротивление трябва да бъде 576 Ома. И нека примахнем съединител 200 W и сложим другия съединител, който отговаря за режим 100 W. Включваме стъпалото. Товара е лампа с нажижаема жичка, както се вижда, тя свети. Номиналното изходно напрежение е почти 240 волта. Ток не можем да наблюдаваме, тъй като амперметър е свързан към първия товар. Формата на напрежението. Сега ще изключа отново левия канал, за да видим какво се случва. Ето, модулът е изключен и напрежението се е запазило. Съвсем малко то се е променило на 230 волта. Формата на изходното напрежение всеки модул има изходно реле, което се състои от 3 контакта. Левия и средния са контактите за изхода на усилвателя. И допълнителният трети контакт в режим 100 W свързва двете схеми за изравняване на коефициентите. Когато едно от двете релета прекъсне, т.е. има авария по модула, неговия управляващ транзистор се запушва, релето изключва и прекъсва връзката на двата диференциални усилвателя един с друг, като изходното напрежение се запазва. Тоест, този режим се характеризира с 100% резервация по мощност,
както в нормален режим, така и в режим авария. Можем да възстановим модула. Ето, той работи. И последния режим, който е 200-100, който няма как да ви демонстрирам, ще ви обясня. Той е подобен на горните два режима, само че взема особеностите и от двата. Всяко реле свързва двата диференциални усилвателя и в този режим. С тази разлика, че в схемата вече участват и допълнителни две изходни релета. Тоест, когато имаме авария в някой от модулите, релето прекъсва връзката между двата диференциални усилвателя, захранва съседното реле на работещия канал, което превключва вторичните секции на изходния трансформатор. Тоест, ако реле 1 спре да работи, неговия контакт, който е изключил, задейства реле 2 на съседния работещ канал и така напрежението в изхода се понижава. Управлението на тези две релета е с отделна схема, която също се намира на платката за паралелна работа. Така по този начин се променя изходната мощност и в третия режим. До скоро!